Българската сноубордистка Малена Замфирова се възстановява след тежък инцидент на ски писта в Чехия. Инцидентът се е случил на 3 март в курорта Шплиндеров млин, където Замфирова е била блъсната в гръб от турист, движещ се на ски с висока скорост. По първоначални данни той е бил под въздействието на алкохол, но властите все още не са потвърдили тази информация. Тя е претърпяла множество сериозни травми, сред които счупвания в областта на тазът, бедрото и рамото. Скоро след това състезателката е била транспортирана до австрийско болнично заведение с помощта на хеликоптер, където след няколко сложни операции състоянието е било стабилизирано. Лекарите са оптимистични, но предупреждават за дългия период на възстановяване, който ще последва. Този инцидент далеч не е първия на тази писта, като само седмици преди това друг турист е починал вследствие на подобен сблъсък. Това поражда множество въпроси относно безопасността и мерките за сигурност на скипистите в страната и в чужбина.